Крачицко ти ма е тока гол. Много ми е топло. Ох, топличко. Брат, ти виж кога е времето, на мене сълзи ми ти като от очите. Той е дъжд валял. Не съм забелязал. Брат, скаш ли на топла вода, защото майката гледа? По-добре студенка така. Добре. Келеше от тука е. Че искаме на топла вода. Що съм застанал така си едно си? Студена бе, тъп. Студена! Обърках се и човек не мой се обърка от това да гледай го. Пичка ти! Тихо бе, от тук намери съм студа. Брат, може да напълня обаче. Изобщо не е студена и тук се въркаше. Брат, как да не е студена, бе? Чакай, ще му кажа това. Я така га стопиш тази вода, кириш такъв. Студена ще ми да. Добре, гама! Аба, чакай да затворя той, ба. Аба, не от така не мога да затворя. Абе, седи и там има. Като е готова ми я дай. Добре. Айде си забързна, котлетата по пулка. Добре, бе, стига мрънка, бе, жена! Дайте. Добре, айде, ага. На топло. Мама, мокрих се, брат! Брат, аз дай съм настинал от пак ти. Живота се е топлина, ще имаме топлина до сутринта. Колко е топло, топло. Пробвай ти. Шмаха се от тук, аз намини. Чакай, слагам в фирис. В фириса, кога служи в фириса. Штаря. Чакай да стане. Колко ми е топло. Чакай, почвам лице, бе. 1, и 2, и 3, и 4. Готово е. Ледена студена, както винаги. Аре, пи още студена. Да знаеш, че тази е още по-студена. Брат, може да не стана нещо, а? Да. Шумата. Студена. Брат, може да... Гасите! Дай да върте! И замени бабате! Бе, чакай се! Не мога да ти грам. За кола! Много ми е студена. Някой ли може да остане нещо с топля? Искаш ли да ме Майка! Седи тук!